Здравейте, хора! Днеска ще ходим на младежкия хон да караме с един мой приятел. Тоест, няма да сме само един, но ще почнем с един. И сега тръгваме. Сега сме с едно братле тук вече на младежкия. Коста? Християн. Той кара този кюб там. И сега ще ходим да спуснем по едни две пътеки. Ако искате, първо можем да направим байк чек. Може, да. Айде, сега почваме. Това е кюб. Това е кюб AC 216, 26 цола. Рамка размер SK. На неговото колело той е 27,5. 5, да. Коя е рамка ти? Елка? Не. Да, има. Мисля, че казаха ми, че новите колела вече, които са за MT ги правят повечето S. Да. Две гуми Maxxis Minion DHF. Вътрешни гуми. Да ги покажем. Вътрешни гуми на кюб с боза вътре. Капа предна с спици на кюб, стокова. Капачки някакви рандомите му. Капа на кросъри спици, главина, джойтек, спирачка. Ето е тук главината. Не знам дали се Апарат на Магура МТ Спорт, спирачка МТ Спорт. Какво мислиш за МТ Спорт? Не е най-доброто, не е най-лошото. Добре като. Кажи си, каква ти е предната спирачка, защото аз до сега не съм я чувала. На Кларкс толкова е на кюб. Малко ми е така, защото ми се е завил болта. Ама Магурата много добра. С бутало е вътре. Да. Скорости на Shimano са. Dual-Gate. Да. Те са едни, не ги знам дали имат хубава репутация, ама Shimano си имат хубава репутация. Те са едни от ефтините модели, ама... Shimano турни. Чекия пълна. Да, и аз бих казал това. Някакви педали ги бяха забравяйки. Плочи. Фени стъркани, нищо. Да. И щупени зъбки. И аз да ви се похваля, купих си на кутия. Да се изфукам. Вилка стокова на кюб. Тук защо пише XC е 28? XC е 28. Влиза ли? Добре, че е за тебе, бак ти твърдата е. Пробвай я. Чакай, дръж телефона и ме снимай. Много яка мекица, братле. Снимай така. Аз това ще го играем да сега. Много е твърда, да. Добре ли ти? Защо е твърда? Кажи. Защото като бях ботка преди, я барах с клещи, защото си мислех, че ще направя по-мека, ако продължа да я завъртам на минус и тя стана още по-твърда. Чакай. Много права капа. Да, нали? Това е байкчека. Сега ще видите как спускаме от тук пътеки. Ай, чао! Безаварийно! Коля тук и Симеон, Его. И някакъв рандъм някакъв. И Лео. Кажи здрасти на Вова. Сега тук пускахме веселка. Снимах за веселка. Ея. Веселката пътека. И сега Крис ще го сняма как пуска. Говори нещо. Да. Браво! Сега ще се пуска, само да обърне. Той се пуска от дървото. Аз, защото ми е първи ден, малко по-отдолу. Вижте ми, ръцете вече станаха на... Да, сетихте са. И сега ще го гледате как... Сега сме на една пътека, ето я, Христи се качи да я пуска.
Ето я пуснахме и сега ще видите кадри. Да, бе. Оп, оп! Безаварийно! Давай! Бързо! Браво! Хриси, давай! Давай, Хриси! Сега Мони ще я пуска. Не, няма да пуска, ще я скача. Как беше експириенса, Хриси? Чухте ли? Прекрасно е експириенса. Хайде! Малко, братленце, почваш да ме дразниш. Ще на банда, да е! И сега Мони ще я скача. Уй! Много от. Сега той ще се уби. Давай! Давай, Максиме! Давай, Максиме! Си. Дърпай! Аз си видя. Проблем. Стълба, иде в коли. Не, няма. Браво. Давай! Давай! Дърпай! Не мога, бе. Това ще е. Лайк, subscribe, and share и до следващото видео. Ай.